Кючуков, известен и уважаван неврохирург. Ръководител на клиниката по неврохирургия във Варна и републикански консултант. Трети, Диан Дойчев. Висше образование по индустриален мениджмънт със собствен бизнес в сферата на търговията с индустриални консумативи. Четвърти в листата е Любомир Господинов. Магистър по икономика в бизнеса, сайт и технологии. Пети, Владимир Върбанов. Възпитаник на Висшето военноморско училище Никола Вапцаров, доктор по международно право и международни отношения, заместник-председател на Българска морска камара и клуб на стопанския деятел Варна. Шеста е известната варненска адвокатка Веселина Торбарова. Седми, Венко Вълчев, доктор по икономика, преподавател, депутат в 38-то Народно събрание. Осма е Силвия Димитрова с образование по икономика от Варненския икономически университет. Девети, Боян Боянов. Инженер, магистър по индустриален мениджмънт в Техническия университет във Варна и магистър по експлоатация на флота и пристанищата. Десети, Румен Добрев. От Любен Каравелово, студент по право във Варненския свободен университет. Той вече има едно висше образование по обществено здравеопазване в Медицинския университет. 11. Павел Николов, икономист. В нашата листа има най-високия процент икономисти от вашия ВИНС. 12. Ивайло Кидиков. Също магистър от Икономическия университет. 13. Свилен Георгиев. Още един икономист. От същото висше учебно заведение. Аз мисля, че ректора на вуза, ако е човек на място, ще признае, че няма по-добра атестация за качеството на кадрите на Варненския икономически университет от листата на коалиция АБВ Движение 21. И мисля следващия път да му поискам преференциални условия за срещата ни с студентите му и залата на университета за наша предизборна среща. 14. Красимира Кючукова. Също икономист, но и магистър по психология. Не е роднина с доцент Кючуков, само съименник. 15. Тихомир Савов. Също икономист. Председател на Общинската организация в Бяла. 16. Елка Михайлова. Машинен инженер. Специалист по заключващи системи. 17. Николай Йорданов. Специалист по национална сигурност. Представител на община Вълчи дол. 18. Юлия Малешкова. Бакалавър от Икономическия университет. Но също така специалист по реклама и връзки с обществеността. 19. Краси Куцаров, известен треньор по мотоциклетизъм. Виждате, че Румен Петков се е намесил в нашата листа. 20. Калоян Стефанов, студент по история. Регионален представител на фирма за земеделски софтуер. 21. Още един представител на ВИНСа. Даниел Димитров. Председател на Българо-гагаузското дружество. И 22. Светозар Златев. Поредният възпитаник на ВИНС. Известен представител на туристическия бизнес.
Смятам, че с този отбор ние можем наистина да превземем Варна като влияние и перспектива и целите, които сме си поставили тук за мандат от Варна в следващия парламент, може да бъде повишена на 2 мандата. За това се иска, разбира се, активно се работа от всички нас и привличане на колкото се може повече симпатизанти за номер 8 в интегралната бюлетина. Позволете ми да дам възможност на стоящите на сцената да заемат местата в залата, за да можем без техния фон да направиме няколкото приветствия, аз, доцент Кючуков и президента Георги Първанов. Моля обаче за вашите аплодисменти за тази сериозна, за тази изключително сериозна листа. Уважаеми варненци, остана малко време до края на кандидатската кампания. Мисля, че до сега вие се убедихте, че в тази кампания може да се слушат лъжи и обещания, които да надхвърлят и най-смелият фантаст. Ние сме в страна, която има проблеми и те трябва да бъдат решавани прагматично, хладнокръвно, разумно, рационално. Това става обикновено с хора, които разбират проблеми и могат да изработят решения и да ги организират. Какво предлагат двете големи политически сили? Едно преборване по взаимно оплюване, което лиши тази кампания от каквато и да било възможност човек да разбере кой за какво се бори и какво предлага. Опасявам се, че в следващия парламент вместо законодателна дейност ще присъстваме на нова словесна корида, която абсолютно ще извади от обращение както проблемите, така и техните решения. Народното събрание по дефиниция е законодателен орган. Там се правят закони и правила. Но за такава дейност се иска квалификация. Политическа партия ГЕРБ определено няма афинитет към такава дейност. След като тя дойде на власт през 2009 година, на практика обезсмисли парламента. Преустанови се излъчването на това кой какво предложил, кой законопроект, за какво служи, какво урежда, кой ще се възползва от него, кой ще бъде ощетен. Искра Фидосова беше върховен законотворец в някакъв период от време, със своята дипломка от филиала в Монтана на неизвестно кой университет. След това беше заменена с други неизвестни. Парламента е място, където се правят закони и се работят визии за развитие на България. Само че правенето на закони не може да стане без да имаш квалификация. В политическа партия ГЕРБ такива хора няма. Доказано за 8 години. В БСП имаше такива хора. Само че след последната лустрация там, БСП на практика се лиши от тях. И те са заменени в момента с журналисти. Също така с пиара на Сашо Томов от времето, когато той е бил президент на ЦСК.
Ако очаквате от това да се родят законотворци, това няма да стане. Там може да говорят също така агресивно, както в тази кампания, кой кого в какво обвинява, но не и да се създава законодателство. Защо ви говоря това? Защото няма богата държава, каквато всички искаме да имаме, в която да имаме работа, да имаме доходи, да имаме перспектива, в която да има пари за образование и за култура, в която младите хора да намерят своя дом, ако няма ред и върховенство на закона. Богата държава без върховенство на закона няма. Нашата държава е държава без правила. Отношенията на силовите групировки бяха принесени в държавата, защото ние я дадохме на представители на силовите групировки. Те имат своя начин на уреждане на нещата, своя представа за това, кое как става. И те го наложиха в държавата. Вие мислите ли, че е възможна просперираща държава, ако която идея от влиятелните политически партии си позволи да сложи ръка на държавната и общинската администрация и да иска от тези хора не работа, за която получават заплати, а работа в интерес на спечелването на изборите. Разбирай, да докарат родата да гласува, да осигурят предизборни мероприятия и да ръкопляскат. Още Илф и Петров са казали, че да се обича съветската власт не е професия, трябва и да се работи. За да могат да се случат нещата, е нужно на всяко работно място, особено в държавната и общинска администрация, да има хора, които са избрани по професионален признак и от които се изисква професионална, високо експертна работа. Това служи на всички нас. Псевдопартийни назначения на хора политически лоялни, но професионално негодни, обрича всички ни на проблеми повече, отколкото трябва. Управляващата партия наложи безумна бизнес среда. Бизнесът беше разделен на наш и чужд. Лоялните на управляващата партия фирми са абонирани за обществените поръчки, абонирани за данъчни чадъри, абонирани за чадъри от правосъдието и свръщан ДДС с предимство. Останалите, които не са любими на властта, а те са стотици пъти повече, са обречени на фалит. Какво проистича от това? Това не е борба между собственици в бизнеса. Това е борба между техните наемни работници, между семействата на техните наемни работници. Не може един човек, търсейки си работа, всъщност да се съобразява с това до кога неговата фирма ще работи и дали неговия работодател ще бъде достатъчно добре поставен, за да може той по-дълго време да има работа и да си получава заплатата. Как се преодолява такъв бизнес климат? Как се преодолява бизнес климат, в който няма кой да уреди отношенията между работници и работодатели и когато работниците имат нарушени трудови права или не са получили работните си заплати, да бъдат санкционирани? Какво се случва с жертвите на телефонни измами? Може ли да има телефонни измами без участие на полицията в тях? Може ли да има кражби на недвижими имоти без участие на полицията и определени хора от органите, на правосъдието в тях? Вие сте от части и земеделски райони извън Варна и знаете острите проблеми там. Може ли да се крадат фирми без съответни длъжностни лица да участват? Може ли да искате някой да инвестира, особено някой чужденец,
ако той тук ще трябва да се пази да не му откраднат недвижимата собственост, да не му откраднат фирмата и да не му откраднат бизнеса, като дойдат и му кажат, че той не е в правилния лагер. Как да се вдигне Варна? При всички случаи за вдигането на Варна също ще помогнат правилата. Правилата, установени в държавата и спазвани и тук. За да се вдигне един град, трябва енергия на неговите хора, чувство за вътрешна свобода, чувство, че ако ти е хрумнало нещо да правиш, от теб зависи да го направиш. Град, в който трябва да питаш някого дали да го почваш, или те са против, е потиснат град. Това трябва да преодолеем най-напред заедно. Тук във Варна. За да може всеки човек, независимо дали е обикновен човек и си е отворил мъничка бакалийка в гаража, в крайния квартал, или е човек, който има сериозни бизнес мечти, сериозна визия, сериозни възможности и смята, че в своя град може да направи нещо хубаво, с което да го запомнят хората, трябва да бъде стимулиран и да има възможности. Това дава полета в един град. Варна е заварила от предишни управи едни много сериозни разработки, които касаят и преместването на пристанището, и изграждането на Варна Запад, и изграждането на яхтено пристанище, и преместване на нещата в езерото, и още много интересни неща. Обаче, за да се направи всичко това, трябва да има желание на хората да го направят и мисъл откъде да се намерят пари и кои да бъдат привлечени това да се случи. В град, в който хората нямат желание да направят повече от това, което им е минимално необходимото, за да преживяват, такива неща не могат да се случат. Аз смятам, че Варна най-напред трябва да върне мисълта за себе си, че е била наричана морска столица. Столица е голяма работа. Това е самочувствие друг род. Аз много години съм виждала това самочувствие в варненци и констатирам в последните години, че се е позагубило. А смятам това за много ключово. Има причини това да е така. И те едната част са национални. Тази диспропорция между инфраструктурата на Северна и Южна България, създадена от недалновидно управление в последните 15 години, тежи. Не е възможно до Бургас да ходиш за 3 часа, до Варна за 6. Не е възможно автомагистрала Хемус, пътя Русе Велико Търново, пътя Русе-Варна да бъдат в състоянието, в което са. Очевидно не можем и не трябва да чакаме още 15 години при насочване на инвестиции по стандартния начин, за да постигнем баланс. Политическа партия ГЕРБ обещава 4-лентов път. Сложили си билборд. На входа на Бургас пише, че ще ли да го правят. Кое им причи 8 години? Това, което започнаха да правят, да не би да е направено, да не би да сте доволни от интегралната си транспортна схема и нейната употреба, и да не би да сте доволни от обстоятелството, че тя е отчетена и платена, но не работи. Управляващите държавата и управляващите Варна са хора, които смятат, че икономиката на страната и икономиката на града се състои в подялба на пари. Преди всичко на еврофондове. Това не е икономика. Такова разделение може да направи всеки среднограмотен човек. Може ли да им оставите държавата в ръцете? Колкото и да ви се вижда трудно,
колкото и да ви се вижда непосилно. Може ли да им оставите държавата в ръцете и да питате, кой ще повиши минималната работна заплата, а средната, а пенсията, Първо, държавата не може да бъде оставена в ръцете на такива хора, защото те я обричат на застой. Много ли са силни? Те ще са толкова силни, докато се изчерпи търпението им. Защото в един момент човек казва, аз имам една риза на гърба си. Това повече няма да търпя. Трябва да е ясно. Има ли алтернатива? Има ли по-добро от това, което ни се случва в момента? За решаването на този подход покойната ми баба казваше, не се дели от акъла си каквото и да ти говорят. Едната претендентка за алтернативата е Корнелия Нинова. Само че от бизнес партньорите на сега управляващите, аз мисля, че алтернатива не става. Има само общи бизнес интереси. Всичко друго е риторика. Наречена лява или наречена дясна, партии, които могат да се запишат с абсолютна лекота и в Европейската народна партия, и в партията на европейските социалисти, това не променя техните бизнес отношения. Трябва да е ясно, че алтернативата в ляво-центъра е в хора, които могат да разбират проблеми, могат да изработят решения и могат да ги наложат. И тя е с номер 8 в интегралната бюлетина в лицето на нашата коалиция. Някои ще намерят алтернатива в патриотите. В момента патриотите не могат да бъдат коалиционен партньор на никого. Защото това няма да бъде допуснато отвън. Не защото отвън не ги харесват просто така. А защото представянето на националистична платформа не се счита приемливо за никого и защото патриотите също бяха в баницата в досегашното управление. Много е хубаво да говориш за оградата. Много е хубаво да си измислил ти. Не е хубаво, когато и ти си участвал в строителството и когато също си участвал в баницата с доверени фирми. За Варна алтернатива е Марешки. Това много ми напомня Ботев от Възраждането. Свестните у нас считат за луди, глупеца всеки почита и тъй е бил от нине и до века. Вчера си купувам Упсарин. На касовата бележка, на касовата лента е написано воля на Марешки. Хората, които ходят с безплатни рецепти в аптеките на Марешки, получават предизборните материали и уверение, че ако те не изберат това, безплатните рецепти спират да важат. Дали това е вярно, дали не, може да провери интелигентен човек или да го отрече без да проверява. А един възрастен, грохнал и болен човек, който получи това, какво очаква? В крайна сметка България беше подложена на много експерименти, може да бъде подложена и на експеримента Марешки. Аз бих ви препратила обаче в последните 2-3 години към предишните ГМО експерименти. Защото Марешки е такъв експеримент. Бареков похарчи 45 милиона на Корпоративна банка за евроизборите, получи 10%, вкараха двама евродепутати, единия от които известния патриот Джамбазки, другия самия Бареков, след това влязоха и в парламента. Някой да разбра какво е направил в българския или европейския парламент до този момент Бареков и барековци? Нещо да са предложили, нещо да са устояли, кауза някаква? Няма такава, защото те не можеха поначало.
Само че олигарха Ковачки, който не беше парламентарно представен, просто им взе парламентарната група. Какъв беше резултата пък за олигарха Ковачки? Нещо са случили. Той с така откраднатата парламентарна група пък нещо да предложи. При това той имаше от Марешки значително по-голям стаж. Той, дет се казва, в последните 10 години участва на много избори. Има местни представители. Има политическа партия по-стара. Нищо не предложи. Защо? Защото на тях не им трябва да представят някакви неща пред нацията. На тях им трябва това място за чадър. Бойко Борисов подготвя Марешки за свой коалиционен партньор и патерица. Има 3-4 дела в ГДБОП, в ДАНС и едно във Варненския окръжен съд за рекет. Това може ли да е нормална държава? Нормално управление, хора, които решават някакви проблеми. Не може да бъде, но е. Самия факт, че някой си е позволил по този начин да си заработва коалиционни партньори, нещо трябва да ви говори. Добре, при тая ситуация какво да се прави? Да се заложи на формация от доказани професионалисти и амбициозни и способни млади хора. Каквато е нашата формация. Защо ние искаме основни приоритети да бъдат върховенството на закона? Защото беззаконната държава е заплаха за нашата лична сигурност във всеки момент. Няма значение дали ни е страх да ни вземат фирмата или сме селски човеци, ни е страх от битовите кръци. Няма как, казах ви, да се развиват най-тежките престъпления срещу обикновения човек без хора в полицията. Истината е, че престъпниците имат мрежа в полицията и отделно от това, че полицията е професионално неподготвена. За всичко това трябва здрава ръка, хора, които имат представа какво искат и как да го изградят. Не е въпросът трябва ли да се сложи полицай във всяко село или на 3 села един полицай. Не е въпросът в това, защото ако вашия полицай е манекен с униформа, файда никаква. Вие много добре знаете, че когато те са неподготвени, правят една комбина с местните бандити и общо взето разхождат униформата. А човека, който има нужда да му бъде помогнато, остава сам със себе си. Много добре ви е известно, че няма нужда да се хващат крадци толкова, колкото има нужда от профилактика, от репресия предварителна, от това да се знае кой е склонен, къде, защо и какво трябва да направи съответния квартален отговорник или селски полицай. Но това трябва да се прави, ако знаят кой да му го възложи, ако знаят как тази работа да бъде организирана. Ако не знаят, не става. Какво казваме за бежанците? Страх от бежанци има и в райони, където не са виждали жив мигрант. Обаче се страхуват. И справо. Да, ние трябва да укрепим границата. Това очевидно трябва да става с армейски части. Очевидно, обаче полицията също трябва много строго да бъде следена и за профилактика на трафичното трасе, и за това, което става на самата граница, и за това, което става в Хасково, и за това, което става в центъра на София, където се преразпределят за Западна Европа. Но аз бих ви обърнала внимание на следния факт. Бойко Борисов се снима с камера на оградата. Всички говорят как ще се доизгражда оградата. И това нещо е 3 години тема. Кой направи проблема в Харманли? И откъде дойде проблема в Харманли? Аз бих казала човешката глупост и глупостта на управляващите. Може ли в един малък град 15 000 населения да сложиш 3000 души бежански лагер? Може да сложиш 300. Може да го разделиш на 10 места. Но 300 души са едно за един град, а 3000 души в самия център съвсем друго. Защо това е направено така? Защото ГЕРБ си работи с партийни назначения. Защото си слага хора, които са
поред в списъка за получаване на заплати. И не ги интересува кой става за шеф на агенция за бежанци, кой става шеф на агенция по миграция, кой става за шеф на съответното полицейско управление. Важното е нашите хора да са там и да обслужват трасето. На тази работа трябва да се сложи точка. Да, ще кажете вие, но важни са икономическите и социални мерки, които ще вземем. Важни са. Важни са. Само че ако вие вземате икономически и социални мерки в една държава без ред, в една държава, в която вие различно ще третирате гражданите, различно ще третирате фирмите, вашите мерки няма да дадат никакъв резултат. Затова за нас върховенството на закона, сигурността на гражданите и гаранцията за икономическите мерки, гаранция за бизнес климата, това е съдебна реформа, дълбока, необратима, свързана с конституционни реформи, която да доведе до придобиване от страна на държавата на инструмент за справяне с престъпността, битова, на белите якички, с корупцията, с чувството ни за несигурност. Върховенството на закона ще осигури това всеки да бъде на място, което може да работи и от него да се знае какво се иска. Културата и образованието и техния приоритет за нашата коалиция е защото трябва да има дух на нацията. Ако няма култура, ако няма образование, няма нищо. Преди 100 години, когато България губи войните в началото на века, българската нация е като попарена. Хората смятат, че са загубили националния идеал, за който са се борили години, за който много хора са загинали, много хора, техни роднини, техни предци. И в този момент идва правителството на Стамболийски. От България се искат непосилни репарации. Какво правят те? Министъра на просвещението Стоян Омарчевски прави над 1000 читалища с библиотеки и над 1000 нови училища. Не го пренасяйте механично към днешното време. Днес можем да правим други неща. Те може да са дигитални, може да са модерни, може да са други, но в съществото си ще бъдат същите. Стоян Омарчевски прави това, когато България е финансово на колене. И когато всеки ще попита откъде взеха пари. Те решиха, че ще има пари за това, а за друго може да няма, но за това ще има обязателно. И магьосника финансист, банкера Атанас Буров, министър на финансите в това правителство, преразпределя бюджета по този начин, че за това да има пари. Питали Чърчил военните, които искали пари, дали ще им даде още пари. Той казал откъде да ги взема. Казват му военните от културата. На което Чърчил отговорил: ами ако ги взема от културата, после какво ще пазите? Това трябва да ни води, когато искаме преразпределение на държавния бюджет и категоричен приоритет за образование и култура, което да даде на нашите деца практическа възможност да се хранят до 18 годишна възраст с цената на промяна на образователните програми, с създаване на професионални училища и въвеждане повсеместно на дуална форма на обучение, с повишаване на учителските заплати, но не само по себе си, с стимулиране на елитните училища да изваждат елитни ученици, с искането ни да финансираме с държавния бюджет държавните училища, а не и частните, защото за частните училища ще има частни спонсори и частни родители, които да плащат таксите. Но общото плащане на българчетата трябва да бъде в държавните училища, където да осигуриме едно сериозно образователно ниво. Искаме приоритет на инженерните специалности, защото без инженери няма как да направите икономика и производство.
Защото няма как да отговорите на необходимостта за квалифицирана работна ръка, ако вашата образователна система, ако нашата образователна система не е създала предпоставки за такива кадри. Всичко друго, средната работна заплата, минималната, пенсията, ще стане. Мисълта за всичко това, нишката, която трябва да ни води, е решаването на демографския ни проблем. Демографския проблем не е само раждаемост и стимулиране на раждаемост. Демографския проблем е свързан с условията за живот, с това дали младите хора се чувстват сигурни, професионално реализирани, с възможности за кариерно развитие, които могат да си представят къде децата им ще живеят, къде ще учат, какви възможности ще има. За това смятаме, че пари приоритетно трябва да се намерят за младите майки, които да получават майчинство до 2-годишна възраст, независимо, че ще се върнат по-рано на работа. За безплатни детски градини и ясли. И че за това пари трябва да се намерят, ако искаме да причупим тенденцията. Иначе всеки ще иска пари от малкото пари. Позволете ми, преди да предоставя думата на доцент Кючуков, да ви кажа, че винаги е било важно какво ще посееш. Когато гражданите недоволстват от своите политици, от своите депутати, от своите министри, от своите кметове, те трябва да знаят, че ако се е родило нещо, което не им харесва, то е посято от тях. Когато подходим с грижа към изборите, с грижа към нашето бъдеще, с мисъл, с реализъм, с радост, а не с гняв. Не смисъл, аз на тях ще им докажа, аз ще им покажа, аз ще ги изгоня, аз ще ги нараня. Никога не се получава нещо добро. Само любовта и грижата раждат оная духовна и материална култура, която остава след нас. Позволете ми да поканя на сцената доцент Кючуков. Няма нужда от аплодисменти. Аз ви предлагам аплодисментите да бъдат на 27-ми, когато установим, че във Варна нашата коалиция има 2 мандата. С номер 8 в интегралната бюлетина. Добър вечер и от мене. Първо искам да благодаря на всички, които отделиха от времето си да присъстват на нашето събрание. След цветущата и убедителна реч, убедително представяне на водача в листата, аз ще бъда съвсем кратък, за да има време и за следващото представяне и за въпроси. Какво видяхме в тази предизборна кампания? Преди повече от век Бисмарк е казал: най-много се лъже по време на война, след лов и преди избори. Тази кампания доказа последното по недвусмислен начин. Чуха се толкова много обещания, толкова много заклинания, че ще се оправи България. Този път забравиха да споменат за колко дена, но все пак общата тенденция беше тази. Затова нещата, които аз ще кажа съвсем накратко, започват от това, което сме направили в предишното Народно събрание и как смятаме да го продължиме. Говориме за повишаване на доходите чрез трансформиране на икономиката. Това не може да стане без намеса на държавата в икономиката. Не става въпрос за удържавяване на предприятия или национализация. В предишното Народно събрание едно от условията, които поставихме, беше да бъде създаден инвестиционен фонд от 2 милиарда, които да бъдат вложени в икономиката. Парите бяха заделени, но оставката на правителство провали тази идея. И все пак ние сега отново предлагаме и ще настояваме този инвестиционен фонд, тази намеса на държавата
да продължи. Говориме за образованието. С наше участие в предишния парламент, и то с активно наше участие, беше приет закона за предучилищното и училищното образование, където въведахме дуалната система на обучение. И своите експериментални паралелки, които работиха до сега, тя показа, че е изключително ефикасна. По отношение на висшето образование, оценката, която получихме, е на бившия ректор на Софийския медицински университет, който на общото събрание на университета каза: това, което ние мечтаем от 20 години, АБВ го постигнаха за 2. По отношение на демографията, нашето предложение, което и сега остава, е безплатните детски градини и детски ясли. Да, това ще струва на бюджета доста пари, около 300 милиона, но след като 2 милиарда се дават за саниране, може да се дадат 1 милиард и 700 милиона, а 300 милиона да се отделят за нашите деца. Госпожа Дончева каза за поощряване на майчинството. По отношение на здравеопазването, от което никой не е доволен в момента, ние предлагахме и предлагаме и сме твърдо убедени, че в центъра на здравната система трябва да стои не финансовия момент, а да стои човека, който има нужда от здравни грижи, от здравни услуги. На второ място, тези, които осъществяват тези здравни грижи, и чак тогава финансовия резултат. Защото много отдавна е известно, че здравеопазването не е само знание как се лекуват хората, това е част от социалната система на едно общество. А нашата държава, за съжаление, е абдикирала тотално. По отношение на здравеопазването, също така имаше един наш законопроект, който съвсем на ръба не мина. Безплатни лекарства за всички деца до 7 години. Те и без това сега повече са безплатни. И безплатно лечение за пенсионерите на 65 години за основното им заболяване. Да, преценихме, че не може за всички заболявания, но поне за основното да бъде поето безплатно. Това струва, първото струва някъде около 15 милиона, второто около 50. При бюджет 95 милиарда можеше да се намери за тези хора възможност да бъдат поети. И ние ще настояваме за това. За външната политика, където се занимавах по стечение на обстоятелства, ние трябва да върнем уважението на Европа, на останалия свят към България като една независима, като една достойна държава. Това не става с изрази от типа, каквото кажат началниците от Брюксел. Има много проблеми, аз зато и почвам какво сме искали, какво сме успяли, какво не сме успяли и какво ще продължиме. Нямам намерение да ви отекчавам повече и смятам, че повече по нашите предизборни желания може да каже най-успешният политик на прехода, единственият човек, който 2 пъти е избиран от народа за президент на България, господин Георги Първанов. Добър вечер и от мен. Уважаеми госпожи и господа, скъпи приятели, драги съмишленици. Тук съм като застъпник на една симпатична, на една силна, на една перспективна коалиция. Коалицията между АБВ и Движение 21. Когато преди 2 месеца направихме една радикална, смела промяна в ръководството на партия АБВ, черния пиар на нашите любимци побърза да пусне новината: Първанов напуска АБВ. От
вчера, 2 дни и половина някъде всъщност. Аз съм изминал над 2000 км, провел съм над 15 подобни срещи, включително по села и паланки, и няма да се уморя да го правя, защото това, което правим, е кауза. Защото виждаме наистина нещо недопустимо, грозно в рамките на тази кампания.